Здравейте! Това е 21-та част от втория раздел на видеята по книгата на Юкай Чо за геймификацията. Ще разкажем за играта Monitor Attachment, която е техника, позволяваща на хората да развият повече собственост към нещо, така че те постоянно да го наблюдават или да му обръщат внимание. Когато потребителите наблюдават състоянието на нещо, те естествено искат това състояние непрекъснато да се подобрява. Ако непрекъснато наблюдавате развитието на някои числа, вие автоматично ставате по-ангажирани с успеха и растежа на тези числа. Това определено е движещата сила за това защо Юкай Чо толкова много се е грижил за своето тамагочи. Като негов настойник, ефектът на монитора се увеличава с времето и става негова единствена отговорност да поддържа малкия динозавър нахранен, здрав и в безопасност. Това може да се идентифицира и в отношенията, развити във времето с любимото местно кафене. Ставате приятелски настроени към персонала, научавате цялото меню и имате свое любимо място, където посещавате редовно и в определени часове. Вие изграждате запознанства с магазина, което от своя страна ви кара да се чувствате, сякаш частично притежавате мястото, като отдаден член на общността и клиент. Тази тенденция да харесваме нещо, което ни се струва познато, е описана в статията на известния психолог Робърт Зайонг «Ефекти на отношението от просто излагане». Тъй като нашето подсъзнание не прави разлика между нещата, които са безопасни, удобни, желани, верни, лесни или познати, когато чувстваме нещо познато, мозъкът ни автоматично го свързва с нещо, което е безопасно и желано. Когнитивната лекота играе съществена роля за това, за което решаваме да се грижим и да прекарваме времето си. Google Analytics също предоставя геймификация. Надграждайки този прикачен монитор, често много добър начин да ангажирате потребителите е постоянно да им показвате статистики, диаграми и графики на неща, които ги интересуват. Като пример, лично Юкай Чо вярва, че най-големият мотиватор, който подхвърлям в блогосферата, не е която и да е платформа за блогове, а Google Analytics. Първите дни на един блогър са самотни, обезсърчаващи. Прекарвате часове след часове, изливайки сърцето си и прозренията си, чувствайки, че допринасяте със своята уникалност и стойност за света. Но също така знаете, че едва ли някой ще чете публикациите ви. Можете да го споделите с приятели във Facebook, а някой може и да кликнат върху бутона «Харесва ми», но вие също така знаете, че би било по-ефективно от времето просто да се обадите на тези хора и да им кажете за същите прозрения едно по едно. През това време е лесно да се откажете и да решите да правите други неща с живота си. Но това, което често поддържа един блогър, е таблото за управление на Google Analytics и постоянното взиране към него, за да видите дали броят на посетителите се увеличи от 3 на 4 души. Google Analytics позволява на всеки блогър да види колко посетители са били в техния блог, колко време е останал всеки човек и какви публикации е прочел. Всичко това без да платите $1. Благодарение на този прост инструмент, много блогъри влизат в Google Analytics повече от дозина пъти на ден, наблюдавайки едва съществуващите дейности за своите блогове и обръщайки внимание на всички възможни промени, които включват и двигател 7, непредсказуемост и любопитство. Когато човек прекарва много време в наблюдение на резултата от нещо, той вероятно ще разработи нови начини за подобряване на тези резултати, развивайки се в още по-ангажирани дейности в рамките на овластяване и творчество и обратна връзка, което е двигател 3. Хората започват да виждат как представянето на много връзки към други публикации и други сайтове увеличава трафика със скромна сума. Виждат как писането на закачливи и противоречиви заглавия привлича все повече кликвания и виждат как публикуването в определени часове на деня генерира повече трафик. Приставката за монитор отваря един цял нов свят в мотивацията на Whitehead. Въпреки че блогърът не е близко до популярен,
Ако можете да проектирате своя опит, при който потребителите непрекъснато наблюдават прогресивния резултат от нещо, дори ако числата понякога намаляват, имате добри шансове да погълнете потребителя в много по-дълбоки нива от собственост и ангажираност. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз публикувам съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!